Здравейте, хора! Добре дошли в новият ни влог. И най-вероятно вече сте разбрали къде се намираме, а именно в Милано. Ето го долното зад нас. Сега търсим едно място за хапване, тъй като днес пристигнахме на обяд. Полета ни беше на обяд. И вижте с кога съм тук. Своята най-добра приятелка. Така, тук сме за 2 дни. Дойдохме просто на разходка. Така лежерно. Планът за днес е да разгледаме катедралата Дуомо ди Милано, където вече бяхме, и след това галерията Амброзиана, която е доста близо до нашия хотел. Ние сме адски доволни от хотела. Наистина много добро местенце, страхотно обслужване. Ето, взехме си такива да ги опитаме. Моето е quattro formaggi, а това е с песто и домати. Но да, мислихме, че е по-голямо, но е като фокаччо.
правиме си покупчици. Покажи твоята. Хора, днес нищо не ви разказах, но си изпълнихме нещата за деня. Много сме доволни. Бяхме в галерията Амброзиана и много ни хареса там. Бяхме и на шопинг, взехме си някои неща, помотахме се и сега вече стана тъмно и време за вечеря. Вижте, там може да видите Милана 26-та. Много готино. Имаме резервация в един ресторант, само че тя е от 8, сега е 7:05 и трябва да се оправим много бързо. Имаме някъде 15-20 минути ходене. О, не. Да. И след това ще се насладим на една приятна вечеря. Милите хора от хотела са ни оставили по един бомбон и една безплатна водичка. Понеже сме слетни, сега не знаем дали ще сме си хванали резервацията за ресторанта, но ако ни я пазят 10-15 минути, ще я хванем. Защото ресторантът е там. Ние тук се возихме с трамвая, защото не ни стигна времето да стигнем до тук, но поне видяхме какво е в трамвая. И сега ще ходим да ядем. Какво? Бяхме вече в ресторанта, поръчихме си и чакаме да дойде храната, да я опитаме и да се снимаме. Снимаме се от 1 час и горе-долу. И доста чакахме реално да ни донесат храната, но храната е тук. Не знам дали ви я показваш. Аз имам това, спагети, нали? И ето този коктейл, който е Dancing with the Stars. Имаме и хлебче и водичка. Добре, време е да си опитам спагетите. Така, започнем. Първо ще си опитам коктейл. Много ми харесва. Не знам с какво беше. Аз не знам с какво беше, но има вкус на портокал, на лайм, такива неща. И сега ще се опитам спагетите, които са... как се наричаха? Буквално аз нещо запомних ли от този ресторант? Добре, как да опитвам ги? Така, това е тирамисуто, което пристигна и доста мъничко, но сега ще го опитаме и ще видим дали си струва. Чакаме си трамвая, взе да стана студент. И няма да ходим пешо. Нещата така бяхме планирали. Но нищо, сега отиваме до Долното да си направим един читал и се прибираме, защото ще сме изморени. Вече е студент.
Сега най-накрая се прибираме, защото да става твърде късно. И да, още време да се ходим. Иначе, както виждате, изглежда много яко и вечер тук на този площад. И утре ще си купуваме сувенири, ще посетим скала и ще се качим отгоре на долното, така че очаквайте отново включване от този площад. Добро утро, хора! Сега сме готови да си сваляме багажа. Почти сме готови. Взимаме последни неща от хотела, защото те са просто прекрасни. Ето, например, аз си взех един боди лосьон, умирише страхотно. Има и вода за уста, има четка и паста за зъби. Буквално тук може да дойдеш без нищо. Взех си 4 чая. Ето ми закуската с капучино и сме платили 6,90 евро за една ето такава като кифа. Сега ще го опитаме с крем. Това е с тирамису и за капучино. Сме седнали ето тук в кафенце. Убийствен трафик пред нея. Това беше първата опера, на която ходих. Айда. Палячи! So beautiful. They belong to the art collection. So, and to see inside. Yes.
Маля огромное. В момента се намираме в Ла Скала и аз съм абсолютно удивена от този театър. Уникално успяхме да видим тук музея и това е фоайето. Както видяхте, успяхме да видим и самата зала, която беше удивителна и просто сме много доволни. Сега си тръгваме. Купих си сувенири, смених си аутфита, вече съм доволна. Минаваме пак през тази галерия и отиваме да скачим на терасата отгоре на Дуомото. Сега се качваме по тези стълби, защото нямаме включен асансьор. Но ще ги скачим. Седнахме в един ресторант в квартала Брера и искам да кажа, че тук има огромно разнообразие от пици. Ако искате да ядете пица, може да посетите този ресторант. Казва се Нумероса и ние си поръчахме две пици. Едната е прошуто и другата е бъфало. Вижте пиците и вижте колко са големи всъщност. Сега ще ги опитаме. Минахме през Свърцеско двореца, направихме си снимки отпред, минахме през градините и даже продължихме по-надолу. В момента сме в някакъв парк и ще стигнем до арката, която е право надолу и това ще бъде нашата разходка.
много известният Starbucks, който е в тази... Мисля се води най-стария Starbucks в Европа. В тази сграда скрит. Но ние няма да посещаваме него. Ще си продължим разходката. Вижте времето, вижте. Обстановката е страхотна. Ние продължаваме... На къде продължаваме? Надолу, май. Там. Наличките. Сега реално имаме доста време. Ние приключихме с пазаруване, с разходка, вече към 2:40 и стигнахме до хотела, но имаме още време, докато трябва да тръгваме към моето рейсче. Затова се разхождам. Сега ще се запътим с метрото към рейсчетата, които ни ще ни заведат до летището и там да не успеем да се оправим с багажа, защото багажа ни е повече, отколкото трябва да бъде и просто много се надяваме да ни се побере всичко, което взехме в чантите и така, всичко ще бъде наред. Просто прекараме един час на летището, докато стане време за полета и да, много е приятно така да се разхождаш и сивичките на слънчево време. И въобще сме много радоволни от нашия престой за 2 дни в Милано. Интересно. О, вау! Блок хора, блок! Това е за балетно облекло. О, перфектно! Много готино. Тук е разни магазинчета. Ето вижте това кафе. Много яко. Браво. Rabbit Hole! Знаете ли, аз това го гледах. Да, аз това го гледах. Исках да дойдем тук, ама после забравих. Много готино. Така, хора. Проверките минаха. Успяхме с целия багаж. И сега седнахме малко да се починем. Имаме 1 час до полета. Аз си взех един студен чай в Разкова. И също някакво венециано, което е с нутела. То е като кексче някакво. Както ми смазали гадно. Ето вижте го, като кексче, като пълничка. Гадно са ми смазали шоколада, вижте. Не трябваше, може би, да е take away, но Мира да се взе някакъв сандвич и вода. И това е. Сега се измием ръцете, да си хапнем. И това е от нашето пътуване. Може би ще приключвам влога, но ще видим.